Здравейте, аз съм Живко от Party Jack и днес ще ви покажа как се надуват балони с хели, латексови и фолиеви, какво представляват те. Вижте как изглежда и цялата бутилка. Ето една бутилка с хели, изглежда така. Ето това се нарича редуцир вентил. Всъщност това е редуцир вентила, тази част, а това е мощтука, откъдето минава хелия, за да може да се надуе балона. Редуцир вентила редуцира налягането, от което излиза от бутилката, за да не е прекалено силно и да не пръсне самият балон. Латексовите балони представляват ето това. Балона може и да е с някаква различна щампа по него. Примерно, балон с щампа усмивка, балон с щампа на точки, може да пише честит рожден ден, да е на звездички, да е с хепи бърдей, всякакви варианти има. Другото много важно нещо, когато надуваме балони с хели, е лентата, с която ги връзваме. В случая ние имаме специална лента за балони, която е произведена точно такава, специално за това. А има и колеги, които използват дебели ленти и ги накъсват, но при накъсването понякога не се получават правилни форми на всяка лентичка, а тази е идеална. Изглежда ето така. И така започвам да надувам първият балон. Много важно нещо е първо да отворите бутилката. След като отворите бутилката и свършите с надуването на балоните, е добре да не я забравяте, защото колкото и сигурно да минава хелия, гъста през редуцир вентила, се получава леко издишване и ако го забравите, то просто отива във въздуха. В случая, нашият редуцир вентил работи ето така. Натискаш го настрани и той започва да пълни балона с хели. Когато си готов, само го пускаш и готово. След което взимам балона и го връзвам за лентата. Ето така. За да е по-красив, винаги трябва да се накъдри, ето тук, за да изглежда така. Отпускаме в случая 2 метра, 2 метра и половина лента е добре винаги да се оставя. За да може където и да го занесете, хората, които искат да си го вържат да го, или вие трябва да го декорирате, да ви е лесно и удобно. Има и друг тип машинки, като ето тази примерно тук, която работи на друг принцип. Тук натискате надолу. Натискаме надолу, отвътре има пружина, която когато приключите, хоп, само вдигате и готово. Другият тип балони, които се надуват, са така наречените фолиеви балони. Днес ще надуя цифра, която е голяма. Тези балони са много по-издръжливи от латексовите. Латексовия балон може да издържи във въздуха 10-12 часа. Някой до 16, зависимост от размера, има и по-големи. Тези са най-стандартния размер. Водят се 26 см. Но има такива 36, които издържат много повече. Фолиевите балони, независимо от техния вид, имат ето тази част, какъвто и цвят да е балона. И тук се пъха вентила, за да надуете самият балон. Балонът цифра вече е готов. Днес имам да надуя петица. Всеки балон фолиев има в различни краища ето такива ушички на доста места. Тук имаме и отгоре. И каква е идеята тук? Трябва да го завържете. Лично аз правя едно ухо. Едно ухо, ето такова. Оп. Слагам балона тук, завързвам го. И след което правя още един възел, за да съм сигурен, че няма да се отскубне и да липне във въздуха. Не е достатъчно да вържете такъв балон само с една лента, защото вижте как стои. Винаги отива на криво. Затова го вързвате и за другото ухо, което е до него, от тази страна, за да може когато се върже някъде, да се използват и двете ленти и той да стои изправен в правилна позиция, да се вижда в случая каква е цифрата. Завързвам отново тук
Ето как стои, когато го завържа само от едната страна или само от другата. Но когато ги хвана двете заедно, стоят прави. Тези балони са много издръжливи. Фолиевия балон, в зависимост от размера, може да остане много дни надут. Цифрите специално, повече от 10 дни. Интересното при тях е, че може да ги донадувате отново и отново. Може да го донадувате с хели, а може чрез ето тази клапа тук, да пъхнете сламка, да го донадуете и той да ви стои месеци надут с въздух. Разбира се, няма да лети, но може да го подпрете някъде, за да ви краси, или с двойно залепващо тиксо, да го закачите на прозорец или на стена. Видяхме как работи редуцир вентила. Сега ще ви покажа какво се случва, когато надувате директно балона. Аз имам много опит, мога да го направя, но не ви съветвам вие да го правите. Трябва много внимателно, леко да се развие бутилката и може да надувате директно от самата бутилка. Но ако смятате да направите това само веднъж два, не е проблем. Но ако искате да работите всеки дневно да надувате балони с хели, не ви съветвам да го правите само така. По-добре инвестирайте и си купете редуцир вентил. Един добър редуцир вентил специално за балони може да ви струва между 250 и 350 лева. Но си струва, ако смятате да надувате наистина всекидневно балони, т.е. да ги надувате и да ги продавате. А когато хелия в бутилката свърши, трябва да го развиете и да го завиете на новата бутилка. Аз винаги използвам тефлонов конец, който слагам на самата резба на бутилката, за да съм сигурен, че когато навия вентила, няма да издиша при отворена бутилка. Този накрайник сме го правили отделно, защото е направен специалния вентил за американски вариант на бутилка, които са малко по-различни и се навиват по друг начин. А пък искам да работим с възможно най-добрите вентили, а там тази индустрия е много добре развита и имат много, много хубави решения. Така, не е добре да се пренатяга, затова ето правя така с втората част, която мога да надувам. Хоп, и готово! Нещо, което съм забелязал, че много хора пропускат, е старата бутилка. Като сменят вентила, веднага я оставят и са готови просто да я върнат. А тя винаги има, като смените вентила, поне за още 10-15, някой път и повече, балони с хели да се надуят от нея. Затова трябва, смените ли вентила, първо да изпразните старата бутилка, на принципа, като слагате балона директно върху резбата. Тук вече не е нужно да внимавате толкова много, защото няма голямо налягане. Но трябва да развивате и да завивате съответно вентила за всеки балон. Другото нещо, което пропуснах да покажа по-рано, е как отрязвам лентата. Взимам я, слагам я ето тук и режа. Това е специално създадено нещо с ножчета вътре, когато дръпна, отрязва лентата. За съжаление, просто е така някъде в магазин, тук в България не можем да намерим такова нещо. Но благодарение на интернет, може да се разтърсите и да си купите всякакви аксесуари за надуване на балони с хели. И така, това беше как да надувате балони с хели от бутилка, какво представлява латексовия балон и фолиевия балон. Аз съм Живко от Party Jack.